Откриването на футболния турнир за купата 100 години Черноморец Бургас. А преди да тръгнем по сценария за това официално откриване, искам да се обърна към всички деца. Деца, чувате ли ме? Може ли да помоля онези от вас, които са чували и знаят кой е Кристиано Роналдо, да вдигнат ръка? Добре, добре. А някой чувал ли е и знае ли кой е Лионел Меси? Може ли да вдигнат ръка? Добре, добре. А някой чувал ли е от вас на колко години става футболен клуб Черноморец Бургас? И не ви знаете всичко важно за световния футбол. Знаете кой е Меси, кой е Роналдо и на колко години е Черноморец. Добре. Още веднъж, добре сте дошли. Благодарим и на вашите родители, че в почивния ви ден ви докараха тук, за да станете част от този футболен празник. А що говорим за празник, позволете ми да поканя да излезе пред вас представител на инициативния комитет, който се зае с организирането на този празник, а и още много събития през тази година, свързани с 100 годишнината на Черноморец Бургас. Заповядай да се представиш. Здравейте деца, скъпи гости, родители. Казвам се Стрен Ръпостов, председател съм на инициативния комитет за честване на 100 години на Черноморец. Преди половин година с група приятели, обичащи спорта и влюбени в Черноморец, се събрахме и учредихме инициативен комитет за отбелязване на тази сватба годишнина. Инициативният комитет се включва най-известните емблеми на футбола в Бургас, като Златко Янков, Радостин Кишишев, най-добрият треньор на България Димитър Димитров Херов, бившите легендарни ръководители на футбола в Бургас, Васко Стоянов, Тома Томов и много други спонсори, съратници и спомоществователи. Не случайно в програмата за честването на 100 години Черноморец започваме с децата. Нашия клуб за 100 годишната си история е имал много славни, но и много тъжни мигове. Цялата история е лъкатушене нагоре, надолу, но винаги се е отличавал с едно отношение към детско-юношеската школа, една от най-добрите детски школи в страната, както и отличава се и със спортсменство. Затова искам всички участници да ги призова да протече турнира в спортсменски дух, в уважение с противника, уважение с съдиите, както и да се получи един детски футболен празник, какъвто град Бургас заслужава. Давам думата на заместник кмета доктор Лорис Манойлян за приветствието ми и откриване на турнира за купа 100 години Черноморец. Здравейте, скъпи родители и гости! Здравейте, скъпи деца! Казвам деца, макар че във ваше лице виждам вече едни израснали мъже, които са готови днес да влезат в сериозна битка. Попитах почти всички отборищи биители, те казаха да, което означава, че турнирът ще бъде много напрегнат и много интересен. Но по повод това искам първо да благодаря на организаторите. Аз съм щастлив, че съм сред тези легенди на бургаския спорт, сред които сте и вие. И искам да ви кажа, че Черноморец наистина е емблемата на Бургас в спорта. Черноморец не е един 100 годишен старец. Казвал съм го и ще го повторя. Черноморец се отразява във вашите деца. Черноморец, вие сте неговото бъдеще. Желая ви успешно представяне на турнира и по-малко травми. Състои да считаме, че е открит. Турнира ще се проведе в две фази. Първа фаза предварителна група. Група А 5 отбора, група Б 6 отбора. До обяд ще приключи груповата фаза, след което ще има половин час почивка. След което победителя от група А играе с втория от група Б на кръст и втория от група А играе с победителя от група Б за определение на финалистите и матч за трето и четвърто място. Матчът за трето и четвърто място ще бъде чрез изпълнение на дуспи. Всички състезатели по 7 дуспи ще се изпълняват, така ще се излъчи отбора, който е на трето място. След финала всички отбори се строяваме, закриваме турнира и за всички, абсолютно всички деца
За техните ръководители сме предвидели много подаръци, така че всички ще се тръгнат наградени от нашия дом. Благодаря ви, успешен турнир!